Добре, днеска ще снимам клип. Ето, например, ето сега хората казаха хай. Много малко време или ще атакне. Ай, ще атакуваме. Каквито и да са нужни тези да свършат работа. Така. Този ще го реви. То се идеален. То ще го дам да му бере нещата. Давайте машини. Дай супер идеално. Направо пръснах муцка. Да мога да само супер звезда. Това е даже окей. В смисъл някакво добре. Този е добре. Хора, искам да ви кажа само едно нещо. Мога да ви покажа клана ни. Ето King's Rock. Ето King's Rock и също така ако искате да разберете клана кой левел е, сега ще ви покажа. Клана е втори левел, ако видите тук горе в десния ъгъл. И това са ето ги играчите. Това е батко ми, ако искате да го видите. Ето го. Аз му направих тази база. Той вижте, ако искате атакуваните нещата. И това мисля да е за този клип. Виждам смел и чао! Тоест малко